Здравейте, здравейте! Как сте? Аз съм Габриел, момче най-хубав на света. Днес ще реагирам терафа за ден. Нямам много неща за да кажа, просто искам да кажа, че... Да не забравяйте да се абонирате по моят канал, да споделите моят канал. И много благодаря за хора, които гледат моят канал, за хора, които се абонират в моят канал. И кажете с мен, плей! Скачвам с фактите, те ми говорят, че пазили имидж. Но навън времето то се лечи и тогава ще видиш. Викът не ставам, съм хейтър, защото им казах в очите не стаят. Знам, че ще дойде момента, в който ще чуя, че се замина. Аз съм добре, не ми трябва лев. Не мисля за теб, с коктейл до море. Искам ги две и всичкото друго за кеф. А сега съм добре, не ми трябва лев. Не мисля за теб, с коктейл до море. Искам ги две и всичкото друго за кеф. Паля една поне на ден. Искам една до мен за ден. Трябва ми мазно като за мен. Нещо за мен. Паля една поне на ден. Искам една до мен за ден. Трябва ми мазно като за мен. Нещо за мен. Тя е готова да прави неща, които си виждала само във филмите. Искам да пита днес, каквото иска да кажа се това. Тя е готова да правят неща, които си вижда само по филмите. Какво е тези неща, които си вижда само по филмите? Можете ли да ми обясни в коментар? Искам да знам. Тя е готова да бъде звезда, но не като те елитните, дето ги виждам по клубове, мубове. Тя е готова да бъде звезда, но не като... Чакай. Какво е тъй? По клубове, мубове, просто си търсиме другове. Звезда, но не като те елитните. Но не като те елитни, каквото иска да кажа с това. Тя обича да... Тя иска да бъде звезда, но не като елитни. Ето ги виждам по клубове, мубове, просто си търсиме другове. Може да стане полудове, просто живееш за буда. Сега съм добре. Не ми трябва лев, не мисля за теб, с коктейл до море. Искам ги две и всичкото друго за кеф. А сега съм добре, не ми трябва лев. Не мисля за теб, с коктейл до море. Искам ги две и всичкото друго за кеф. Паля една поне на ден. Искам една до мен за ден. Трябва ми мазно като за мен. Нещо за мен. Паля една поне на ден. Искам една до мен за ден. Трябва ми мазно като за мен. Нещо за мен. Терафа. Искам да кажа нещо. Нещо лошо на тази музика е, че е много кратко. Трябва да е подолу. Много хубава музика. Много ме харесва. Терафа. Тук в България Терафа е един от моят най-добрия рап. Да. Аз много харесвам Терафа. Той е много добре. И аз познавам много песни за Терафа. За днес. Беше всичко Терафа за ден, много хубав песен и не забравяйте да се абонирате в моят канал, да следваме в Instagram и да пишете в коментар кой певиц вие иска аз да реагирам. Много благодаря за всичко, чао, хубав ден!